Да, намираме се в Германия. В Мюнхен сме и тук работиме прозорци. В момента нашите колеги Руди и Джамал са горе на машината. Там чистят прозорци. Момчета, помахайте, помахайте! Майка ти как е, майка? Много е добре, майка ми. Добре ли? Руди, твоята майка във Франция ли? Ти да бере някой. Ягоди ти да бере майка ти. Те е бани главата, мама дева. Ето нашата сграда, за какво става въпрос. Всичко ги минаваме с тангове, с материали, с... Всичко. Пай таса, сапуй таса. Здраве, пай, пай. Кава пай не ела катар, кава пай ела ерден. Талал дела, прав дела. Оправ? Дик сар савур турелер пмен. Кава... Не го пайкава. Кишава котики глюка. Кер зом кер. Това е... Не е кой знае ко. Това е да знаеш е голяма работа. Еркеш керла кой. Това е нашата сграда тук, за това. Добре, ние цял живот в Германия ще работим, господин. Не. И какво ще правим тази година? Мисля да се отиваме. Кога ще ходим? Ами не знам. Тук има още да вземем към 15 000 евро. Аз поръчам нашите цигани да идват от София. Тук виж какви кореми сме пуснали, тук много дебели сме станали. Да. Нека да идват тук. Така, Марука, ти си не по принцип. В битви ще им давам, не да говорите цигански. Ромски характеристики да правите, господине. Да покажем нашия камион. Покажи автомобила. Ето го нашия камион, който момчетата работят с големите стрелца. Ето. Аз го карам този камион. Значи камионът е мой, аз го давам под наем за 3,50 на час. С чисто нови гуми. Его нашия. Говорят на немски горе. Was ist das, nichts verstehen, ja, Deutschland. Das ist Printer meine Füße. Ja. Tschüss.